С круиз. Не казвай, Георги, в офиса на Сънтравъл, че аз съм ти дала идеята, че ще ми изядеш хляба. На фона на тихия бял Дунав, като анкомпанимент, влизаме и в сити центъра на Виена. Нищо общо с старата архитектура. И така, както се разбрахме с вас, няма шанс Виена да се развива в друга посока, освен оттатък Дунав. И затова ситито на Виена е заключено в тази посока и в този край на Виена. Изключително много небостъргачи в кавички, разбира се, защото това са най-високите сгради, които се появяват във времето, в което Виена от тази страна на желязната завеса. Днес тези небостъргачи мерят ранг с едни от най-високите в Европа и имат амбициите да надминат небостъргачите на Дефанс, сити сърцето на Париж. Сградата срещу нас е една от най-известните за Виена, защото е въпрос на чест и престиж да международните институции да базират своите представителства тук. Всичко на среща срещу нас ще бъде застроено все повече и повече от банки, учреждения, финансови институции, концерни, заводи. Тук се намират и новите хотели на Виена. Под нас минава линия на метро номер 1, която минава под реката на практика, за да свърже двете страни на Виена. А сградата в ляво